Пак сте в моя канал и сигурно сте разбрали защо сме се събрали. Така, подаръците на моята приятелка от Германия! Така, и да започваме. Подарили са ги от една църква. Не, че са ги купили. Това са пастели от Фриги. Ето. Ей така изглеждат. Те са 10 цвята и са горе-долу от дъгата. И са много хубаво пишат. После ще ви ги покажем как. Да. Така, следващото нещо са тези фломастри, които са пак 10 цвята. От едната страна пишат по-дебело, от едната пишат по-тънко. По-тънко. Да. Тия сигурно сте ги виждали. И ето това някакво си животно. Да. Не го знам какво е. Много странно. Да, мекичко. Да. Сега, това е много странно да сложат паста за зъби, ама има тази паста за зъби. Така е с вкусна малинка и е много сладичка. И ето това, което С нея има и четка за зъби. има и Четки за рисуване. Те са по големина. ето половин шоколад. Да, е останала. И германската милка. Да. Това е много вкусна, преди малко я опита. Зора, кажи. Да, много хубава. Тъй, това са едни много... Изчакайте. Така, това са едни лепенки. И имат много сладка формичка, ето вижте. Обратно. Не знам дали се вижда. Горе-долу. И така. И това е формичката. Това са едни бои. Сега ще ги отворим. И тук вижте, ето 12 го. цвята има. Да, ето го знамето на Германия. Чакайте. Ето го и пише Made in Germany. Това е знамето на Германия. Сега ще ги отворим. Момент. Те изглеждат Ето така. ето така. Има 12 цвята. Да. Ето така. Извинете, че малко са отцапани, но рисувах с тях. Ето. Чакайте. Ами виждате ли? Да. Ето така изглеждат. 12 цвята. И Има има една тубичка, която се слага ето тук. Така. Да. И като сложите една такава боя тук и стават С темпери. четката. Да. И Темперни. Има много такива. да. И ето така, а така са